Посетителите ще могат да видят отблизо багрите на българската шевица, нежни дантели, маниста и други ръчно изработени сувенири. Мога да кажа, че към всички занаяти има някакъв интерес, дотолкова доколкото са харесвани, интересни, привлекателни. Изобщо всичко, което се случва след като си свършил и си направил едно изделие, очарова хората. За всеки от занаятите има отделен кът. Уникалните творби се допълват от ковано желязо, карета и фино бродирани покривки, масички, ракли, гадулки и други. Днес в дружението членуват 24 майстори. Ние имаме представители на 13 занаята. Имаме членове, които не са от Русе, от Варна имаме членове, от Костенец, от Велико Търново, от Горна Оряховица, защото такава обединена структура на майстори занаячи, да не кажа, че почти няма, но много рядко се среща в страната. В началото на лятото Дунавска задруга на народните художествени занаяти очаква да посрещне група от 11 занаячи от Украина. Те ще представят дърворезба, кукли, керамика и изделия от камашит и маниста.